Значи в така, нашата еуфория да наложим новата система, като всички тук сме единомишленици, като че ли пропускаме някои реалности, които с шеметни темпове тук бяха споменати от Светева Пълнова в предходния дебат и панела, които задават изключително сериозни, според мен, предизвикателства в това, че той е към малка България в периферията на Европейския съюз, до която обикновено иновациите идват последно. Това, което, например, прогнозира Световния форум на економически през януари в Давос, какво ще става с бъдещето на работните места в контексте на четвъртата технологична революция, както е обявиха всички основни CEO-та на големите корпорации в света и тяхните HR-и, за нас като че ли не стои като проблем, но според мен това е иллюзорно. Що се опитам да пласна на тази нещата, защото прогнозата за това какви точно умения и знания и компетентности най-вече трябва да има работника в даденото предприятие и да излезеш от това система след 5 години, всъщност няма да бъдат те, които се представим сега, казват тези умни водещи менеджери на големите компании в света. Едно число да подкрепя, макар че го има в лента, всеки може да го види, 65% от децата в момента твърдят в този форум, които сега започват основно образование, ще завършват в среда, в която нямат нищо общо с това, което се представя, че работят. И други разни много такива впечатляващи данни. Вярно е, България децата почнаха в страни и назад, заради ниската си иновационна култура и индекс. И сигурно това ще дори малко по-далече сред нас, обаче вече има заявки за, например, безпилотни минни камиони. Тук видяхме от индустрията добилната преди нас и съм сигурен, че големите корпорации, в това ще могат се представят в България, чрез страни и български, сигурно ще направят това много скоро. И то точно в Средногорие това е възможно. Така че да реши бъде в Чулопече и другаде. Тоест това предстои следващите 5 години със сигурност. Затова казвам, заявката към образователната система, към дуалната HR, какво точно и кой бизнес какво ще иска, не знам дали със сигурност ще се бъде ясно и много точно примерено. Според мен ще бъде малко трудно, особено в условията на продължаващата глобална и европейска несигурност. И втория така дълго, който ми се струваше, че беше засегнат е, какво става после? Тук се спомена Джим Калфин, добре да се излиза от главната система и да включваме и безработните в някакъв план. Но да не забравяме, че точно тези държави, Германия, Швейцария, Австрия, Холандия би добавил също, има един от най-стабилните секторни фондове за квалификация и преквалификация, пак паритарни, пак създадени от бизнеса и от работещи с участието на държавата, което гарантира, че това, което е произвело главната система, след това устойчиво реагира на всичко, което казах преди малко, където не можем да прогнозираме какво ще правят тоновите, дали ще носят пощата, или ще носят нам какво удря, или каквото е там друго. Тоест тази част в България също липсва и ако правим нещо в формалната система на образование, аз смятам и тук с Светочно, с Банска камера и с големите бизнес организации, сме на едно мнение отдавна, че държавата част по-скоро трябва да пуши и този процес. Не само законодателно, за което ние имаме готов законопроект, но ако щете и с първоначална подкрепа на тези фондове. Има така пилотна фаза, с които бяхме партньори, но да не взема това, което ще каже той си малко, пред на Спас камера, създаване на такива секторни комитети за съответните компетентности и модели за тяхното определяне, но има и вече прототипи на тези фондове, които могат да бъдат управлявани по определен начин и финансирани от оперативно управление на човешки ресурси. Ние смятаме, че има така възможност да не харчат всичките пари за ваучери, както и пусна и вашето слуша, така че 60-70-80 милиона в 800 CPO-та, които на пазара на труда правят точно не е много ясно, в обучението на възрастния предвид. А всъщност тя участвате преди и ориентиране към създаването и захранването първоначално на тези акционерни фондове по модели, които могат да бъдат близко до фирмите и след това да научим лека и работещите, и фирмите да си плащат членски внос, както го правят в тези фондове, развитите държави, за които говорим. Няма да стане отведнъж никоя фирма.